Бабата и самото семейство подходиха крайно агресивно и бяхме притиснати за компенсации. Ние ще ви предоставим запис, който беше направен, тъй като в аптеката има видеонаблюдение. Ще се направите изводи дали са искани компенсации и дали са предлагани и дали са дадени въобще. Гледаме така наречения запис от видеонаблюдението в аптеката, който подозрително много прилича на клопка и умишлено направена скрита камера. При това с няколко гледни точки. Капана е заложен да влиза бабата. Моята работа тази вечер е, тъй като ръководството, въпреки на началник не е в България, аз да се чуя до вечера с него и евентуално да предложа дисциплинарни наказания. Дисциплинарни наказания, това какво значи? Значи първо колежката е била извикана вчера от колегията фармацевтична. За нас е много важно абсолютно да се спазва добрата фармацевтична практика. Искам да се видя с вас и да решим какво правим. И така, за първи път чуваме заместник управителя на аптеките да пита бабата на детето: какво правим? Това какво правим много им прилича на прием на едни други наши познайници с 100 палки на пътя. Но да чуем на къде ще тръгне разговора и с каква скорост. Кажете ми какво е вашето предложение за излизане от тази ситуация, която... Втори път бабата е подканена да предложи изход от ситуацията, но очевидно тя все още не разбира на къде бил управителя. Искам тези грешки да не се повтарят в нито една аптека. В нито една аптека. Дай Боже, да, но затова искам просто да видя какво е вашето предложение и оттам нататък как да процедираме. Управителят набра скорост. Какво е вашето предложение трети път? Ето това вече не само прилича на капан, ами си е и директно напъхване в него. Какво да е моето предложение? Бабата все още не разбира какво се иска от нея. Аз не искам нито да затварям, не искам да правя мръсно. Затова искам просто да видим как може да се реагира в тази ситуация. Как да се реагира в тази ситуация? Четвърти път. Наддаването продължава. Кажете. Ако можете вие да ме ориентирате за някакъв изход от тази ситуация. Пети път. Кажете какъв изход да ви. Аз не мога да кажа нищо, разбирате ли. Просто не знам какво да кажа. Ако искате, аз не съм пуснала още никъде жалба. Нали, изчаквах, понеже госпожата каза, ще дойде от фирмата. И аз даже викам, нали, понеже всичко си има някакви срокове. Вижте, аз действително не знам, казвам ви го съвсем честно, не знам какво да направя в тази ситуация. Аз също не знам. Аз от цялата ситуация се радвам, че детето е добре си. Разбира се, че това не е хубаво. Разбирате ли? Просто затова искам да разбера какво решение можем да намерим. Шести път. Добре, имате ли някаква идея? Седми път. Неуморен е този управител, но бабата все още няма идея в какво е попаднала. Никаква идея няма. Каква идея да има? Ако аз подам, примерно, в защита на потребителя или там до фармацевтите, или колегия, или комисия, или как се казва точно, започва едно разнищане. И от всякъде започват проверки. Нали е така? Да. Ако са договори да не пущам нищо аз и някаква компенсация, нещо определите за тея. Хоп! Капанът штракна. Аз нямам представа какво има нужда да разбирате. Затова, ако може да ме насочите за нещо. Осми път. В такъв смисъл. Какво има нужда да те? От дрехи, от лекарства, от храна? Не, примерно лекарствата, нещо като ваучер ли, там за срок от колко вие ще си прецените. Не знам, кажете какво. Аз не рекетирам. Значи това искам, далеч съм от тая мисъл. Значи, ако решите ви, мога и по другия начин. Няма политика, която примерно в случая да бъде използвана от мене или примерно от Мамарова да компенсира с нещо за това. Да, аз съм също против, защото това, ви казвам, това не е рекет. Аз не искам по този начин също. Значи, начин е другия. Добре, ако ние ви компенсираме по някакъв начин, вие няма да пуснете жалба, така ли? Защо да пущам тогава жалба? Добре, кажете ми какво ви устроява? Сума ли, примерно, да знам какво да говоря с ръководството? Пари, ваучери за храни, за да може би... Не знам вие каквото прецените, аз не мога да ви кажа.
Аз трябва да изляза с определено становище към тях, разбирате ли? Вие какво предлагате, за да ни пусна на жалбата? И ще се договорим и това е тогава. Кажете ми, ще ме облегчите крайно много, ако ми кажете точно нещо какво ви трябва, разбирате ли? Ами парична сума може да й дадете, и ваучери, и каквото прецените. Добре, кажете ми конкретна сума. Не мога да ви кажа конкретна сума. Не, така ли, че вече имаме, за да може да се ориентираме в нещата. Не мога да ви кажа, каквото ви прецените фирмата ви това. Не мога да ви кажа. Ако ние ви обещатим финансово, можете ли да ни гарантирате, че няма да пуснете жалба? Абсолютно. Ще трябва да проведа един телефонен разговор в такъв случай, да мога да изляза да се свържа и да се върна сега времено, ако не ви е проблем. Не, ще излезем по една цигарка. След толкова настояване, заместник-управителят получи това, което искаше. И със задоволство разкачи така нареченото видеонаблюдение.